Сега нашата изненада, за нас беше изненада, че едно момиче, което идваше и свиреше на репетициите на контрабас, много смеливо попита дали може да изпее една песен. И аз си казах, дай да опитаме. И опитахме и тя се изпя доста хубаво. Това е Яна Атанасова, дами и господа. С една композиция на професионалния лиеза. Това е бас в бандата ми! Добър вечер на всички. Както разбрахте, аз съм и контрабасистка и след около 3 песни ще съм на контрабаса също. Тази песен най-накрая след години решиха с бенда да я направят отново и текстът е на Дамян Дамянов. В изпълнение на Стефка Уникян след години. Вълшебен, който с поглед влюбен и смутен неведнъж минавах покрай тебе, само за едното добър ден. Спомняш ли си как те гледах нямо, как споделях своя отчаян зов и за твой едничен поздрав само, как ти давах своята искрена и пламена любов. Днес дали си спомняш, аз не зная, но живота вече променен. Майче, ти си дето чакаш тайна моето подарено добър ден. Всичко, всичко време да променя, влезе само утре. Аз без тебе, без мен. Жадувах, за да ти вчера моят поздрав днес ще бъдеш. Добър ден, ти искаш да ти кажа, че ме гледаш този поглед благ. Този поглед след години даже детските си планове видях. Този поглед топъл като ласка, този поглед пълен с лъчи. Колко пъти моя сън е стряскал и я плакал тайно с моите детски бутки уши. Ала вече обич и омраза са угаснали отдавна в мен. Всички хора добър ден си казват, що ме дай тогава, що ме дай тогава, добър ден. Сега ще си позволим лукса да изсвирим една пиеса без солист. Сега ще има инструментални солисти. Ето това момче на саксофона, наречено Ставрос, ще го посвири малко. И други разни солисти ще имаме в оркестър, ще ги видите. Това е една пиеса, написана от Христо Йоцов, наречена Хип-хопа тропа.